Обаче няма да пускаха. Грешка. Грешка. Няма да пускаш, казах ти. Изяри го. Грешка. Аз ще го фанах, е Казах така. ти, шоуто е, няма да Е пускаш. така го фанах. Ще го държиш. Ще го държиш и ще го дърпаш нагоре и после ще го фаниш за опашката, разбираш ли? И то бяга. Знаеш кое е интересно? Мога да видя. Аха. Стискай. Аз стискам, ама не мога да видя дали му А, така. слагам на муцуната. Ще му я клатиш леко Не така. мога да виждам. Ще му я клатиш, така. Чакай лекичко. малко. Да. Аз ще падна накрая, ама. Ще го направя то основа. Да. Чакай малко. Ще го падна аз накрая. Чувствам аз. Той сега изяде една риба, сега не иска. Виж го, гледай го. Не ще. Да. Аре бе. Аре бе. Ти стискай рибата. Бутам го по устата, не ще. Размърда се. Пораздържи се малко, но сега дали ще е лапо. Ама ти стискай, няма да я пускаш. Аз този път стискам предния път с двата пръста, ама сега с палеца и... Аре бе. Ага. Аре бе. Не е гладен този. Не е гладен този. Той изяде една риба. Аха, чакай. Почна нещо да... Почна ли? Да. Чакай малко. Почна нещо да се облизва. О. Така, точно така.